Знаете ли, че зад всеки велик момент в българската история стоят и невидими героини? Българските жени изиграват незаменима роля в националното възраждане и борбата за освобождение. Докато мъжете се сражават на бойното поле, жените поддържат духа на народа, укриват революционери, предават тайни послания и осигуряват храна и подслон. Райна княгиня, която ушива и развява знамето на априлското въстание, се превръща в символ на женската смелост и решителност. Сестрата на Христо Ботев, Петка Ботева, споделя неговите идеи и жертви, подкрепяйки борбата с цялото си сърце. Учителки като Анастасия Димитрова разпространяват просвета и пробуждат националното съзнание сред народа. Дори в плен, жените не се прекланят пред врага. Те вдъхновяват останалите със своята непоколебимост и вяра в свободата. Техните дела, често останали в сянка, са сърцето на българския възрожденски дух и основа на националната ни идентичност. Днес, когато говорим за свободата, нека помним и жените, които я изковаха с безстрашие, мъдрост и безгранична любов към България.